дълго време съдържание по килиите на монастите. Нали? От 2000 предмета това е останало. Това е, което е останало, което се опитаме да го направим за първи път влизам. Така както трябва. Тя е затворена стаята, викам. Свидетели сме на един исторически момент. И така показа тая чест да отвори специално за нас. Къде са били тия предмети? Знаеш, всичко е съхранявано в манастира, така тайно и по предание, дето се казва. И вече... Крито е от комунистическата власт. Колко предмета са били? Те са били някъде грубо към 1500 предмета. Но нали, при различни обстоятелства, да не забравяме, че манастир от 1961 година става, така да се каже, държавна собственост, т.е. спира да функционира като манастир, а само като музей. И се предполага, че точно в този период част от нещата са взети. Просто са безследно изчезнали. И то всичко е ценно, няма как да кажа, че едно е по-малко ценно от друго, но прави впечатление ковчежитата с земя от краищата на България. Цар Борис ги е събирал. Да, това е по негова инициатива. Беломорието от първата българска столица Плиска, Мадера, Преслав, земя от Златна Добруджа. И това е било на съхранение в манастира. Различните паметни ленти от венци, които са били поднасени по различни поводи по времето на цар Борис. Това е на царица Мария Луиза, когато идва в България. Последното посещение, то пише мисля на самата. Да. Трудно ми е тук да... От Англия, от Италия, това, което виждам на пръв поглед. Нищо. Без чантата и... Горе цар български и царица Йоанна, Христе Боже наш, и за това Тебе въздаваме славата заедно с безначалното Отец и с пресветия благ и животворящ Дух, сега винаги и во веки веков. Светваме ли към текста? Но вече с Африка. Никой нищо не пипа, Белелче. Всякой ден. Не се прави така. Не се прави, нали? На една неща те оттам дават да чакат. Чакай. Спокойно. Ето името ти е борба. Народ родина веч не може да чакат и вики. Навънка, моля се. Не е за тук. Имаме си сила и чакаме всеки час, но тази сила